Здравейте, приятели! Отново сте добре дошли на канала Вкусно Вали и днес ви предлагаме една интересна идея за бърза и много вкусна закуска, която може да приготвите и за сутрешна закуска, и за следобедна, и да хапнете по всяко време на деня и се приготвя бързо и лесно от подръчни материали, особено много я обичат децата. И така, за тази бърза закуска трябват ни точени кори, няколко броя, каквито имате, такива използвате. Аз днес използвам остатък от един пакет точени кори на сач, също така две яйца и около 200 грама сирене, зависи колко ще искате да приготвите като количество. И също така аз използвам сладки трохи, които ги правя от различни изрезки от торти, които съм приготвила преди това. Ето вижте, дори имам и зелени на цвят от зелени блатови, а ви може спокойно да натрошите малко бисквитки, да ги смесите с галета, с домашен сухар и да получите сладки трохи. И слагам вече олио да загрява в тиган, разбивам двете яйца, добавям 2-3 супени лъжици прясно мляко към яйцата и отново разбивам. Дори ако нямате прясно мляко, може да сложите малко водичка, да разбиете добре яйцата. Ето и трохичките отново ги показвам. Те също ще ми потребят за панировката. Сега сиренето разрязвам на плочки. Добре е сиренето да бъде изкиснато. Аз винаги имам под ръка изкиснато сирене, за да не е много солено. И разрязаното на плочка сирене завивам като в плик в точената кора. Тъй като моите кори са точни, насачи са по-дебели, използвам само една кора. Ако използвате фини точни кори, може да използвате дори наведнъж две кори. Ето така съм завила сиренето, няма нужда много да си престаравате. Така изглеждат, увидите, пакетчета с сирене. И сега тези пакетчета, първо ги пускам, потапям добре в разбитите яйца. От двете страни хубаво да попие от яйчената смес и след това овалвам в сладките трохи, за които съм ви разказала и посипвам така, че от всичките страни пак добре да е полепнало с трохички нашето вързопче с сирене и слагам в загрятото олио, започвам да ги пържа, пържа от двете страни до златисто и пържете на бавен огън, да не е силен, за да ни изгори изведнъж, а просто много добре да се изпържат нашите пакетчета. Така изпържени на бавен огън, те стават хем красиви, хем сиренето вътре успява да омекне и самите точени кори също омекват, попивайки от яйчената смес. И изваждам готовите изпържени закуски. Погледнете колко са красиви. Ето и отвътре ви показвам. И много са вкусни, с леко сладникава хрупкава коричка отгоре. И ако вече вие сте решили, че ще приготвите същата закуска по моята рецепта, аз както винаги ще оставя за вас долу в описанието към това видео всичките продукти и точните им количества за тази рецепта. А вас, приятели, както винаги, аз отново каня на канала Вкусно Вали. Заповядайте, абонирайте се за моя канал, да не пропускате и нови интересни рецепти, гледайте и другите ми видеа. Има много на моя канал. Оставяйте вашите лайкове, задавайте въпросите си. Предполагам, че не ви е трудно, а на мен винаги ми е приятно да общувам с вас. Сега ви казвам до скоро и се надявам до следващи вкусни срещи отново заедно.